А за всичкото отгоре, знаеш ли какво? Знам какво бе, бате, що плаче? И как да не плача, братле? Ето тук цялата стока, която я виждате. Вчера заредихме днеска, пак зареждаме, тя свършва като топъл хляб. И знаеш ли защо? Питаме защо свършва като топъл хляб. Защото има най-добрите стакове на пазара и къде е във фитнес едно. Купуваш изолат протеин и получаваш две неща подарък. Креатин и аминокиселини. Купуваш пак протеин и пак получаваш креатин и аминокиселини. Това, брато, ако не е... Това не е честно, разбираш, и толкова са добри офертите, че това днеска пак ще свърши и аз пак ще трябва да дойда да нося стока. Писна ми вече. Просто купете си ги, ама не прекалявайте, както всички прекаляват по 50 да си купуват, купете си по 2-3. А за всичкото отгоре, знаеш ли какво? За най-послушните има ебати стака. И то няма да казвам колко е лесно да си го вземеш. Дядо Коледа вече, за съжаление, не върши работа.